Ето вчера, например, господин Пеевски по адрес на премиера Росен Желязков каза, това му беше работата в Париж. С какво решение дойде? Доста иронизира от ДПС новото начало, доста иронизира този план за Европа, който казва, че трябва да се подготвим за 72 часа, да имаме хранителни продукти, да имаме реакция заради опасността, че Путин ще ни нападне. Вие имате ли такова притеснение? Направихте ли си вече консерви, стоки от първа необходимост? Ние сме тренирали 45 годините. По принцип, вижте, аз пак казвам... Тази тема за Европа и за Русия, тя е голяма тема и не е много иронична. Да, абсолютно. Тя е много ключова тема. България първо не трябва да се готвят за 72 часа, трябва да се готвят поне за една година, защото нашата скапана държава няма да помогне на никой в рамките на 72 часа. Слава Богу, че хората имат вили, къщи, мазета, пълни с буркани, които биха могли да оцелеят, но това няма да ни спаси в никакъв случай. Хубаво е човек да бъде готов за всяка ситуация, защото то може да стане земетресение, което е по-вероятно, отколкото Русия да влезе в България. Ние винаги трябва да сме готови и винаги трябва да мислим напред. Това е наше задължение като хора. Моя мъж със сигурност го прави. Значи той се подготвя за тежки катаклизми и от военен, и от климатичен характер. Да.